Аз мисля, че ние сме един много талантлив народ и всъщност българина от край време е бил много тясно свързан с изкуствата и това го доказва цялото ни културно наследство. Ние имаме, подчертаваме отношение към така много сериозен символизъм в материалната култура, която предимно се представя през носиите, през орнаментиката, през керамиката, през стенописи, икони и така нататък. И аз мисля, че българинът определено има нужда от изкуство. Той обича изкуство. Разбира се, аз мисля, че един много важен пример за нуждата от изкуство при българина се видя именно по време на пандемията. Защото много хора, когато не можеха да отидат на концерт или на театър, или на опера, или в изложба, те самите започваха да създават изкуство. Страшно много хора започнаха да се занимават с самодейно изкуство, да развиват някакви хобита. И аз мисля, че това е едно от най-сериозните доказателства, че ние сме не само талантлив народ, но за нас културата е по някакъв начин упование, вяра, част от нас, от самите нас. Хартията е един изключителен материал, но не само. Това е едно от великите открития на човечеството. Затова може да благодарим на китайците. Но хартията е един невероятен материал, който освен, че запазва информация. От край време, нали, хората обикновено са го използвали за това, за книги, да си изобразяват някакви неща върху него. В това отношение далечният изток са го използвали включително за дрехи, за различни, как да кажа, неща, свързани с интериора, за чадъри, прозорци, врати и така нататък. Но в съвременното изкуство хартията има много голямо приложение, защото чрез нея могат да се постигнат и да се направят много голями инсталации, които инсталации са пространствени. Някои от тях могат да достигнат до няколко стотин кубични метра, огромни неща. И тъй като той като цяло е доста лек и доста витален, много често и трансперентен, защото пропуска светлина, всъщност в него има една магия, която е много, как да кажа, благодатна за всеки един креативен автор, когато иска да направи нещо с нея. Лично аз съм влюбена в нея. Хартиеното изкуство го открих преди почти 20 години в Финландия. И за мен това си остава любимата медия, независимо, че има много награди за витражи, за монументални изкуства, за графика. Но това е моята голяма любов. За мен е изключително важно този, който гледа, да получи едно огромно, как да кажа, наслаждение, духовно удоволствие, да усети радост, да почувства, че светът е по-добър, че светът носи светлина, носи упование, носи вяра. Аз съм така до голяма степен защитник на това изкуството да бъде онова благородно нещо, което човек, когато се докосне до него, да излезне по-добър, да бъде по-щастлив, да намери убежна точка в живота си, когато се е загубил или когато е в някакъв тежък момент. За мен изкуството е най-доброто, което човек може да срещне в живота. Освен любовта, разбира се, и приятелството. Тази изложба е всъщност втората в тази година, в рамките на моят 60 годишен юбилей. И всъщност тя беше предшествана от ефирно. Преплетено, защото локацията, която си избрах, всъщност е галерия Сердика. Тя се намира в центъра на женски пазар и това е на 50 метра от мястото, където съм родена. Тоест за мен това място има много емоционален момент. За мен беше много важно именно тук да направя тази изложба. И затова и името е толкова символично, защото всичко се преплита. Неща свързани с миналото ми, неща свързани с моите мечти за бъдещето ми, неща свързани с дома, в който съм родена и същевременно дума, в който живея и дума, в който ще живея. Свързано е с моите пътувания в различни точки на света и това специално се представя от материалите, от определени елементи, които изграждат отделните произведения. Например, хартиите са от Япония,
от Корея, има някои от Китай. Същевременно има елементи, които принадлежат на Латинска Америка, на Бразилия и на Аржентина. Това са много скъпи за мен страни и скъпи култури, защото по някакъв начин те са изиграли много важна роля в моето развитие като автор и като човек. Аз съм научила много от срещите си с тези много различни територии, с много различен менталитет, различно културно наследство. И мисля, че те са част именно от това преплитане, тази вътрешна химия, която се случва в мен самата, като човек, защото аз, разбира се, много съм се променила от това, което съм била на 20 години, това, което съм сега. Но всяко едно от нещата, които са ми се случили, са част от това преплитане, наречено в момента Даниела.